A qual é o combate? Nikoj. Não conseguirem matá-la! Ela tá... Oi, Nicolai! Deixa eu dar os filhos aqui. Красиво! Деdo, това яке кумбайка! Деdo, яке гезе! Маница, това най-ялкото си спомня. Як ли? Да. А ти трябва да тук да го окажат още надолу. Да завие събор. Абе, докараме го! Как е, ладно, Звънни на Бобка да излезе. Айде, че ги се обади се на Бобка. Тук не. Колко вика, че те това най-якия комбайнер? А комбайнер е? Ама, го там да не падне нещо. Не мога да падне, колко знае. Колко? Йо. Малко, йо. Идете при Бобка, йо. Йо, бе. Абе, аз що трябва да идете до маките, бе? Ще се качим на ден сега, че падне, ще прибиш. Колко, йо? Абе, ключет само да откачим. Ама, оно само един е, само да имаме май си. Кой не върди? Иди до маките и кажи да даде и уния 500 на. Да откачим тук. О, добре, да откачим. Коки! Беги с Вълко. Не, магията не сдърим. Коки, беги с Вълко. Моля ти, де? Беги. Ще стане. Беги с Вълко, донесете още. Мило, че дръм. Боян Бурчин. Що се забавите това? Абе, тате, ти какво мислиш, че това иди и готово? Я ви дирим по телефон. Ние отиваме и на мокреш. Дел тази гума на площ. Боби, тази гума на площ. За комбайнера резерв. Как си го използва и толкова? Вади клина и си го готов, бат. Клина си го взими. Извадиш ли клина, турай го в кабината и те това. Те това, бат. Няма да махаш нищо. Мале. Дел, това е комбайн. Боян Бурчин. Рамък е повече, то съм удал. По-ходен. Оно ти купи. 4000. Не, оно си трябва. Тия нещо поето си дош. Че уни, значи, колко пас. Дел, тия гуми си дарави, бе. Всичко е здраво. Това е даже едно и се работили до последно. Ама двата мизинчала трябва да И вътре всичко... Тя десната лъв. Работило си. Даже ако се закара, това и много запали сега. Тъпа и нас и го пали. Он има вода. Има и вода в него. Може да не е 30 литра. Ако сакате, пущете си водата, нещо да не да има минуса и температура. Нема за кога. Нема, пущаме нищо. Нема за кога. Кой да си го отиде? Точно. Жон Диер. Това е комбайн, да. И гледай какво прави.